Здравейте, приятели! Това видео го правим на базата на един автомобил, който е при нас и имаме следния казус. Клиента идва при нас с оплакване за тежина във волана при подаване на газ, дигане на оборотите на мотора. Волана до известна степен олеква. Другото оплакване, което има, е, че при по-рязко завиване наляво надясно, волана съответно блокира. Към крайно положение волана става все по-тежък и по-тежък, докато в един момент е почти невъзможен да направи своя ход. Какво е по-интересното в случая? Клиентът е посетил друг сервис, в който му е извършена диагностика, установен е проблем в хидравличната помпа, до тук всичко е окей, колегите са се справили правилно. Оттам нататъка са се подлъгали и са купили компонент, който не е оригинален, а алтернативен продукт на оригиналната помпа, нещо, което ние не препоръчваме. В този случай се потвърждават нашите думи и нашите препоръки, когато имаме такова запитване каква помпа да си купиме, тъй като оригиналната е много скъпа. Отговорът е никаква друга, освен оригинална, защото всяка една алтернативна по-евтина помпа води до допълнителни разходи. И когато направим крайната сметка, че за 20 дни главоболия по автомобила, сменени няколко помпи, няколко извършени демонтаж и монтажа на помпата, няколко литра масло хвърлено на вятъра, общата сметка излиза повече, отколкото е да се купи един път оригинална помпа, да се монтира и в рамките на няколко дни да се приключи случая. В този момент монтираната помпа, която са монтирали на автомобила, е тази, като нито тази марка, нито останалите алтернативни марки ги подкрепяме на пазара. Единственото нещо, което препоръчваме, както казах, е оригиналната помпа. В случая оригиналната помпа за този автомобил е ZF. От няколко години на пазара ZF не предлагат компоненти, тъй като е изкупена от Bosch. Всичко се предлага под табелка Bosch. Тук може да видите, въпреки Made in China на този надпис, най-вероятно ще имаме и коментари отдолу, ама тя е китайска, не е немска. Но на днешния пазар 99% от частите идват от там. Може да забележите самото производство, самата изработка на помпата, алумина, горния капак, крепежите, абсолютно всичко е с различен материал. Имаме една идея по-високо качество на изработката, но най-важното е сърцевината на помпата. Вътре в самата помпа, елементите, тъй като сме купували за нас такава помпа, идеята ни беше да я отвориме, да я замериме и да видиме реално доколко този продукт е качествен и доколко може да го предлагаме като единствен вариант за заменка. В случая клапанното тяло е в допуск. Имаме клапан с покритие, което е идентично на оригиналния. Турбина, бъбрек, притискателни плочки, всичките тези елементи са с покритието, което трябва да бъде, в допуска, който трябва да бъде. За съжаление, тук основният проблем на тези помпи е структурата в металните части. Имаме недобро изчисление на корпуса, корпусното тяло, там където лежи клапана. Какво се получава? Неправилно изчисление на работната повърхност, некачествен материал на клапана. При малко по-висока температура загряване имаме температурни стойности, които се променят. Този алумин изкривява, клапана блокира и помпата забива. Или в другия случай, когато имаме неправилно функциониране в този пакет, започва един много неприятен шум, едно дифузиране между елементите и реално помпата не работи правилно. Вие купувате един евтин алтернативен елемент, слагате го и той не функционира. Тази помпа е буквално на няколко дни работа. Изяснихме проблема с нея. Не харесваме този тип помпи, не препоръчваме. Всяка една помпа алтернативна, на алтернативна марка на пазара, ние отказваме да я монтираме. Обявяваме за брак. Заедно с монтажа на тази помпа задължително ще направим пълна промивка на системата, почистване на маркучи, кормилна рейка, разширителен съд. Разширителният съд, който сме го поръчали, отново е оригинален по Мерцедес. Имаше варианти на Феби, на Свак, които са почти 3 пъти по-евтини от този. Но тук може да гарантираме, че системата ще бъде възстановена
100% в заводски параметри. Другото, което е в това казанче, в този разширителен съд има фиксирана цетка на дъното, която улавя всичките тези финни стружки, които се получават от работата на помпата. Това нещо като цяло клиента щеше да си спести доста главоболие и пари, ако още първия път беше заложил на тази помпа. Нова помпа оригинална, нов разширителен съд, една промивка на системата и в рамките на 2 до 3 работни дни максимум, в зависимост от това каква наличност има по магазините, автомобила му щеше да бъде годен за управление. Моля, по-добре направете справка, кое е по-добре, доверявайте се на специалистите, отколкото да рискувате с евтини и некачествени продукти. Това е от нас. До скоро, приятели!